Чакай само на минал другата. Ще го пратя до 20 минути, ще го пратя. Първо някои думи за днешния матч. Ами, радваме се, че за разлика от доста от борите, успяхме да осъществим тази контролна среща, която в така планувана и даде възможност на тези футболисти, които колкото и малко да са в момента така боеспособни, успяхме да направим един не лош матч на добър терен. И смятам, че се получи добра контрола. Много млади момчета след почивката видяхме на терена. По стечение на обстоятелства е по принуда, може би, но... Еми, значи, ние за това сме бера, имаме юноши, имаме от 19-17, тези момчета, за тях е също много важно да успеят да така се включат в такива контроли и матчове в подготовителен период, както и мъжкият отбор, така и те са в такъв период, така че смятам, че добра тренировка е за тях. Видяхме Октави в игра, другите момчета, които бяха болни, видяхме, че тренират, това е добър знак, но май има други отсъстващи. Еми да, проблемите продължават, някои се връщат, други наново имаме проблеми с и Ребалдо, и така и Охене, сега не се чувства добре, но пък радващо, че Цветков, Теди Мезак, Крум Стоянов се върнаха. Срещу Ботев Поводи в събота ще вземат най-вероятно участие по-голяма част от вече така готовите футболисти. И в останалите около 18-20 дена до първия матч се надяваме да избистриме окончателно вече и да спрат тези проблеми, които имаме с контузани и разболяващи се футболисти. Тези проблеми възможно ли да променят селекционната ви настройка за тази зимна пауза? Не, нямаме намерение за сега, ако това е въпроса, дали ще привличаме някакъв футболист. Не, смятаме, че и възстановяването и на ФАО върви доста добре. Самия той утре ще отиде на последен контролен така преглед в София и може би от следващата седмица ще започне с топка. Той е футболиста, който, нали, очакваме неговото завръщане. Кукула също виждате, че ни участва днеска. И терените, и самия подготовителен процес отказва така влияние в някои футболисти, но лека по лека се избистря състава. В началото на годината едва ли не всеки ден се очакваше Макота да се тръгне, какво ли не се писа за него, към днешна дата каква е ситуацията, като че ли изглежда по-скоро, че ще остане в Берое? Първо трябва да кажа, че офертите, които за сега имаме, не ни удовлетворяват и по всяка вероятност Макота ще остане в Берое. Опцията, която ние имаме, не позволява и в последващ етап, евентуално, ако решиме да платим откупната клауза към Брага и да разполагаме вече с футболиста. На този етап той е футболист на Берое. Интерес към някой друг футболист? Да, имаше също оферти и към Макута, която също отказахме. Извинявам се, към Конте от преди два дена. Същото важи и за Фортадо. На този етап имаше оферти за наши футболисти, които смятаме да не ги приемаме.